И здравейте хора, ние сме AllGamesBG и аз съм новия член на този YouTube канал. Аз ще снимам главно на Headball и ще правя поредичка, която ще се казва Road to черния герой. Демек, ето до този, който ще ви покажа сега. Ето този. Когато го купим, ще свършим поредицата и ще почнем нова. Но сега не знам коя ще е новата. Ето ги моите герои. И ето този момент. И ето този. Но за тази поредичка ще играем с ето този герой и с този костюм. И нека да преминем към първия матч. Ще ни намери опонент с 313 фена, 6000 в света. Ще играем с ето тези пауъри. И нека започваме. Наслаждавайте се! И ето, че първи опонент Rage Quitна. Матчът беше доста лесен. Той беше слаб. Но нека да преминем към следващия матч. И да. Ето, че ни намери втори опонент. 5000 фена и е 23-я в света. Да го видим какво може. Наслаждавайте се. Да си го призная, то ме разцепи, но never give up. Продължаваме нататък. Беше много добър то. И се надяваме, че следващия матч ще спечелим. Обаче много фенове ми взима. 310, получавам само по 5-6. Това не е яко просто, не е справедливо. Намерен и трети опонент. 3500 фена. Да го видим. Мисля, че ще го бия този. Но ще се разбере след малко. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. За първи път да ми даде толкова много фена. Браво, игра, браво! И да преминем към предпоследния матч с този епизод. Четвъртия опонент, няма място. И само в той 40 фена. Но да го видим, може да ме бие. But it's no use, cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through. For you, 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 won't you let the light shine through. И ето, че бихме нашия четвърти опонент. Той беше лесен, но ми вкара 5 гола, не знам как. Искам да ви кажа нещо. Който иска, може да се присъедини към нашия отбор. Майнатаун. Приеме всеки. И да. Нека да преминем към тия матч.
Та ето, че намери пети опонент. 280 фена. 1600 в света. Този мисля, че е добър. Ама все пак. Да се пробваме срещу него. И това беше последен мач за този епизод. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through, if you believe. Този опонент беше добър, както предполагах, но успяхме да го бием. И днеска направихме 4 от 5 победи. Доста добър епизод, според мен така стана. Но не мисля, че се получи епизода. Това беше добър, но не се получи. За следващия епизод ще се опитам да го направя по-добре. Но за сега това е. Надявам се този клип да ви е харесал. Ние бяхме AllGamesBG и до скоро.